Старши тренерът на волейболния Дунав Борис Василев поднови тренировките на отбора за 2015. До дни трябва да стане известна програмата за пролетния сезон на първенството във Висшата лига, като най-вероятно първият матч на русенския тим ще бъде на 17 януари като домакин на Звездец Горна Малина. Според президента на клуба Валерий Андреев, може би ще бъде картотекиран поне един нов играч. След 8 изиграни кръга, Дунав е на 7-ма позиция във временното класиране с по 4 победи и загуби. Първенец е отборът на ТТВН Волей, следван от пловдивския Виктория Волей. От ТВН припомняме, че целта на ръководството и треньорския щаб през този сезон е да стабилизират клуба и отборът да се утвърди като лидер във втората волейболна група на България.